De zaken, daar maak ik weer. В 5 часа на въртележката ли отиде? А? Аре, бе, какво стана тука, бе, изтръпна ми ръката, 5 минути се гласат и се чекнат. Колко ще дойдат още? Ще претоварят люлката. Ай, пак на пауза малко да смоем. Айде, последна врътка. Сори, затвориха тука. Кой се качил, качил. Въртележката се върти за последно. Звъни телефона. Айде. Е, там в жълтото е майора. Айде, контри! Пусни ги отведнъж сега надолу и това е. Маха, маха. Айде, приземиха се. Добре, че това е фри, че толкова много чакане за 2 минути. Мани си. Ае, това беше. Чао за сега.